Добър ден, приятели! И отново сме тук. Добър ден, приятели! И аз съм Ивайло и добре дошли в днескашния епизод, където ще поиграем малко Legendary Block Dash, но безсмъртни. И да видим какви трикове ще успея да направя. Днес е ден на трикове в Stumble Guys. Това ми е второто видео в канала, така че мощно се абонирайте и лайквайте с лайк бутона, разбира се. Да видим какво ще направим днес. Напишете долу в коментарите съвети, ми давайте за Stumble Guys. И аз между другото не съм толкова слаб, аз по принцип се цъкам и съм добър на Stumble Guys. И сега ще видим какво ще направя на Legendary Block Dash. Моля ви, не ме седете, че съм с хак Guys 01. Просто така съм решил аз самия. Някой път може да си махна хака и ще се пробвам без хак на видеа. И също така напишете коментар долу какви още игри искате да снимам. На какви. Хайде да започваме с първата игра. Айде. Ето ни хора за първата игра, нека да започваме. Не знам дали се чува играта, но поне не е копирайт. И да видим какво ще направим. Днес ще правим само гличове. Айде, избери се по-бързо. Айде де. Разгеде се избрава хора. Това нещо. И сега аз съм самичък и нека да ви покажа. Бам! Сега спам съм. И така, имаме спешъл емоути. И сега. Окей, добре. Аре бе, защо не ми скача героя? Окей, така. Дай му. Хоп! Скачаме. Yes. Така. Първи опит за глич. Не е успешен. Майко! Нали тия шипове, бе. Сега и това правиме. Оп! И така. Още ги уча някои трикове, хора. Да знаете. О, ес, добре. Така. Бърщай! Браво е! Ес, бе! Панах по най-тъпия начин тук. Сега правим хоп. О, добре. What? Това не знам, ще ме направи така. Но не е от толкова голямо значение. Добре, пак го минахме това. Перфектно. Оле! Ес, бе! Гъмнема сега. Така. Не. Правим ли го, хора? Колко близко, но се толкова далеч. Бум. Добре, за първи път идва ето това. И... Уоу! Това беше много яко, е. Уху! Гръмнахме. Еп! Но съм тъп. Добре. Добре. Yes. Гръмнима.
Окей. О, не. Пичове, правим ли го? Да! О, майко. Yes! И сега летиме. Перфектно. Пак това. То път не можех. Спускаме таунт. Езле. Браво. Кога ще стъчи първата игра? Майко. Това е малко трудничко за минаване. Опа, остават 50 секунди до края на този рунд. Не. Правим ли го? Така. Като за финал. Yes. Тук не си прецених силата. Човек може и да се върна. Опа, тайм път. О май гад. Така. И последно летене. Бум. Айде. Окей, хора. Време е за втория минут на Legendary Block Dash. Безсмъртни. И така. Да видим този път дали ще се справим по-добре от първата игра. Така. Аре, правим първия глич. Трябва да го направим, хора. Само странични все още не сме направили. А по принцип го мога. Аре, уе! Защо умирам, не мога да разбера. Не. Их. Yes. Добре. Добре, направя го. Мисля, че са брои. Просто не можа да направя двойно. Тъпоти правя, хора. Добре, ама средния го мога и то набавно вече. Преди малко и набавно ме беше труден, като падаха бавно копчетата. Така. Я после има малко ръкавичка. Оп. Така. И се съударя тук, бе. Ще ма спрехме. Давай. Напреде. Върху това. Блас. Айде. Окей, добре. Това не може да ме гръмни. Блас. What? Вижте една магия сега. Хоп. Връщам се, yes. На ръба бяхме да паднем буквално. Пускаме таунт. Чуваме това. Аре, ще се опитаме. Толкова маничко. Що така, бе? Бам! Това е лесничко. Добре. Така, лабиринт. Много избързах да скоча. Не. Много избързах. Тук ми паша ти покани да играя. Така. Телефона ми звънеше. Така. Давай. Планс. Окей, добре. Пак сме тука. Как е? Мас. Така. Маля, ако минеме лабиринта, така ще е брутално, хора. Сега не изстрелва. Сега това не изстрелва. Топка.
стреляй, мале. Не, пътеките. Така. Топка. Така. Давай. Много обичам да казвам така. Давай. Да. Сега почнахме на да. Еп. И таймера идва. Добре. Гръмни. Не назад, бе. Ти нормален ли си? Правим ли го? Да, ама не. Блок. Така. Пърчкаме. Игът, такова ми дочо на удари това. Опа! Ай, да не гъмни. Ей! Не можа да оцеля да се кача върху нея и да фъркнала, няма нищо. Окей, загуба. Айде, време за следващата игра. 3, 2, 1, гол! И така, приятели. Сега, не успях да ми направи стената, се трябва да го направим. Сега тази игра мисля, че трябва да се опитваме през цялото време, когато можем почти постоянно да правим ето този. Yes! Аре, мачка, и успяхме да го направим. Аре, броим едно. Само едно. Ужас. Така. Едно. Две. Не може да ме скочи тия, бе. Браво на него, бе. Ей! Мале, не знам какво става хора, тук прех някакви магии. Уоу! Мале, сега ако пак фъкна толкова високо направо. Окей, така. Свъкнах даже и по-високо мога да фъкна хора. Yes. Мазна! Така. Yes, бе. Аре, стига, бе, пич. Ти ли омръзна? Сега ако това го направя. Не. Разбира се. Yes, бе! Yes, успях да го направя, хора, видяхте ли? Ето за това никога не се отказвайте. Чакай. Сега. Няма нищо. Обувка? То път искам обувка. Или пък нищо. Обувка? Така щупя всичко. Окей. Играта е много гладка. Надявам се и на вас да ви е гладка. Играта и
да не забива интернета. Че видях, че и първото ми видео забиваше. Малко така, че... Но поне беше готино. Нали така? Така сега. Не, връщам назад. Да. Така си. Пляса. Завърнят ми по Дискорд, бе. Мале. Лоп! Ревайтват маняко, остават 20 секунди. Чекайте го таймера, 20 секунди, хора. Ако не го бяхте виждали до сега. Бам! Лети! Хайде, бе. Полети, бе. Защо падаш, бе, човек? Окей. Добре. Маля, много интересно беше. Така. Да, хора, това беше като цяло. Бяха моите 3 игри на Legendary Block Dash с респаун трикове. Надявам се да си ви харесали. Ако е така, струшете го този лайк бутон от натискане и разбира се, абонирайте за канала ми. За втория ми YouTube канал Ивайло Арми Productions, аз пък Ивайло Арми Ивайло Productions, ще има линк долу в описанието. За Instagram и също, за Facebook ми, за Discord сервера ми и за Twitch профила ми, където там някой път качвам и пускам мои публикации и стримове, както и в Instagram, в Facebook и по всякакви мрежи. Последите ме навсякъде, абонирайте се навсякъде, лайквайте навсякъде и ще бъда много благодарен на вас. Надявам се този първи епизод на Stumble